Всеки един род си има призвание или всеки един човек от рода си има отделно призвание? Всеки родоначалник има своето призвание, а всички хора с желанието да бъдат част от този род приемат и неговата мисия. Тоест да речем, моята мисия е да спася всички котки на този свят и всички от моята рода ще имат същото желание. Те имат поне малка част от това желание, но е крайно вероятно доста трудно да стигнат до заключението, че може толкова простичко нещо да бъде тяхната мисия. Обикновено доста се ориентират към спасяване на света, към откриването на топлата вода, като вече има бързовар или котлон. Каква топла вода може да се открие, пък и в България топлата вода е навсякъде, тъй като минералните извори не са малко. И то с голяма температура. Именно за това бих казал, че нашите избори са направени много отдавна. Просто е да поправим, неизчистимо поправим нашето съзнание от ежедневието, за да стигнем до собствената си мисия, пък и да започнат всички избори, които се правят спрямо нея, защото вариантите никога не са благосклонни към нас. Колкото повече бъркаш към собствения си избор, толкова повече вариантите те оставят без следа или пък правят ситуацията още по-трудна от предишната.